Здравейте, приятели! Намираме се на едно наистина диво и закътано място в Рида манастирище в Средните Родопи. Местността наречена Данчова мандра. Тук за втора поредна година ще се проведат различни игри под надслов Хайдушки игри, част втора. Виждате част от участниците, големите огньове, традиционните облекла, които са характерни за Родопите, конете, невероятната природа и мъжете, подготвящи кулминацията на всички празници в Родопите, а именно Агнето. Тук има гайдари, има представители много организации, родопски хайдути, организации за фолклор, за народни танци от град Лъки, от района, и мога да ви кажа, че наистина тук е прекрасно и пожелаваме на организаторите бъдещи успехи и все по-многобройно и многомнудно отбелязване на тези хайдушки игри.